Депутатите ще изслушат финансовия министр Владислав Горанов за това какви мерки е предприело ведомството му за отстраняване на проблемите в системата за контрол на търговията с горива. Въпросът към него е зададен от депутата от БСП Желю Бойчев. Вътрешният министр Валентия Радев ще отговаря на въпроси във връзка с ДДС измамите, установени от МВР. Според справка на ведомството, срещу доста собственици на луксозни автомобили у нас, има заявителски материали в полицията за евентуални престъпления от общ характер, включително за извършени данъчни престъпления и измами. Въпрос за управлението на затворите у нас и настаняването на осъдени с ефективни присъди ще бъде зададен на министра на правосъдието Цетска Цячева. Тя ще отговори още и на питане относно прилагането на наредба за един държавни изисквания за придобиване на висше образование по специално справо и професионална квалификация юрист. От своя страна, министърът на енергетиката Теменушка Петкова ще разясни политиката на страната в областта на ядрената енергетика. Въпросите към нея са от депутатите от левицата Таско Ерменков, Иван Генов и Васил Антонов.